И хора, какво става? Аз съм Майнкрафт. Това клипче няма да е никак дълго, поне по-малко от 2 минути или 1 минута. Искам да ви покажа рисунката, която направих. Тя е Пикачу. Доста е грозно. Чакайте, че тук има доста. Тъпа батерия. Ето го. Ако не го виждате, аз ще ви покажа по част главата, тялото, ръцете, краката и тук опашката. Тук пише Pokemon Go. И това ще бъде видеото. Ако не ви е харесал, палец нагоре. Ако ви е харесал, пак палец нагоре. Напишете един коментар, абонирайте се и чао хора. И кажете на близки или роднини или приятели, да, близки приятели са те, да ме гледат, ако харесат тях, се абонират и да лайкнат клипа и чао хора. Се абонират.